Здравейте, уважаеми участници на тази кръгла маса. Приятно ми е да имам днес възможността да ви представя темата за избирателните списъци. Позволете ми най-напред да благодаря на колегите от Обществения съвет за тяхното доверие. Те ме приеха преди няколко седмици за асоцииран член. Искам да благодаря и на Централната избирателна комисия за съдействието по организирането на тази кръгла маса, съвместна кръгла маса. Специални благодарности към председателя госпожа Ирина Алексиева, която направи възможно дистанционното участие в заседанията на Обществения съвет. Вероятно вече е анонсирано от модератора, че аз живея във Франция. Така че това е начин не само за българските граждани на страната, но и за колегите от провинцията да се включват по-активно в работата на Обществения съвет. Искам специално да благодаря на неговия председател, както и на неговите двама заместник председатели, госпожа Дечева, господин Пачиков и госпожа Гологанова, които много активно работиха през последните седмици по осъществяването на това дистанционно участие и по реализирането на тази кръгла маса. Колеги, позволете ми най-напред да кажа две думи относно проблематиката за избирателните списъци, върху какво ще акцентирам в това кратко експозе. Колеги, знаете, от години в публичното пространство, малко преди избори, а и по-общо се коментира темата за адекватността на избирателните списъци в страната, като често се използват така едни поетични определения, като фантоми и мъртви души, които имало в избирателните списъци. Показват се и посочват се някои числови данни, които наистина предизвикват въпроси. Защо? Както вероятно повечето от вас знаят, според данните на Националния статистически институт, към края на 2011 година, тогава беше преброяването, в страната живеят около 7 милиона и 300 хиляди български граждани, от които над 18 години, т.е. пълнолетни, са 6 милиона 145 хиляди души. В същия момент в избирателните списъци тогава, есента 2011 година, на президентските избори, са включени 6 милиона и 900 хиляди избиратели. По-скоро на изборите за парламент през 2014 година в избирателните списъци са включени 6 милиона 931 хиляди избиратели. Действително, оказва се, че има разлика от близо 800 хиляди записа между пълнолетното население, живеещо в страната, и избирателите в избирателните списъци. Нека посочим също така, че по данни на Министерството на вътрешните работи, предоставени през септември 2014 година на участниците в гражданския борд за свободни и прозрачни избори, към тази дата броят живи български граждани над 18 години, които са имали издадена лична карта или паспорт, или притежават от онези старите зелени паспорти за лицата, родени преди 31 година, е 6 милиона 944 хиляди души. Виждаме, че това число не е далече от броя избиратели, включени в избирателните списъци. Защо от една страна имаме само 6 милиона и 150 хиляди пълнолетни в страната, а от друга над 6 милиона и 900 хиляди избиратели. Колеги, разбираме веднага, че доколкото избирателните списъци се съставят по постоянен адрес, то всички български граждани, където и да живеят, в или извън страната, след като имат постоянен адрес, а той е винаги в страната, ще бъдат включени в избирателните списъци в секцията им в страната по постоянен адрес. Ето тук е разковничето за тези 800 000 записа на пълнолетни български граждани, които не са в страната. Затова в избирателните списъци има над 6 милиона и 900 хиляди, докато пълнолетното население е 6 милиона и 100 хиляди, да кажем. Няма фантоми, колеги, няма мъртви души. Това са българските граждани с избирателни права, живеещи извън страната,
трайно установили се или временно пребиваващи там. Тоест, въпросът е как ние да урегулираме въпроса с избирателните списъци в страната, така че те да дават доверие в изборния процес и тези 800 000 записа да не бъдат експлоатирани в смисъл най-вече в публичното пространство като плашило за възможни фалшификации и манипулации в изборния процес и на изборните резултати, как да урегулираме този въпрос без да лишим българските граждани, нито един от тях, от избирателни права и спазим, така да скажем, традициите на българската избирателна система, всеки граждан с избирателно право да е вписан в избирателен списък. Така или иначе, въпросът с тези записи, доколкото той циркулира в публичното пространство, създава едно недоверие, създава една подозрителност, която не култивира съответната подкрепа за изборния резултат. В този смисъл този въпрос трябва да бъде решен. Колеги, как да направим така, че да намерим разумен баланс между параметрите на задачата относно избирателните списъци, а именно получаване на адекватни избирателни списъци в страната, гарантиране на изборното право на всички български граждани и спазване на препоръките на Венецианската комисия. Колеги, аз не съм така на мнение, че активната регистрация е правилният подход, защото тя крие доста големи рискове за избирателните права на българските граждани. Смятам, че ние трябва да използваме уникалността на българския регистър на населението, който предвижда два адреса, постоянен и настоящ, и да динамизираме института на настоящият адрес, като създадем постоянни избирателни списъци за българските граждани извън страната. Това е решението, което е балансирано и достатъчно така ефективно и ефикасно, за да бъде решен въпроса както с адекватността на избирателни списъци в страната, така и с избирателния процес извън страната. Няколко числа. Българските граждани, трайно пребиваващи извън страната, са около 1 милион и 250 хиляди души. По данни на главна дирекция ГРАО, в регистъра на населението са декларирали своя настоящ адрес извън страната 693 хиляди души. Тоест виждаме малко повече от половината, но далеч не всички. Въпреки че всички български граждани имаме задължение в рамките на 30 дни след промяната на своя настоящ адрес да го декларираме, това очевидно не се прави. Впрочем, не само извън страната, а и в страната. Последните години начинът на промяна на настоящия адрес беше изключително утежнен, за да бъде избегнат вътрешния изборен туризъм и възможностите да се пренасят механично избиратели чрез лесни записи на настоящ адрес в дадено населено място. Говорим за общините по Черноморието или в някои други курортни места, където така на местните избори има доста голям щекотлив момент, тъй като след това се разпределят някакви парчета от баницата на местно ниво. Колеги, необходимо е не чрез принуда и чрез забрани, а чрез поощряване да насърчим българските граждани в страната и извън страната да декларира добросъвестно своя настоящ адрес. Това най-напред минава през технически решения. Такова едно техническо решение е улекотяването на заявката за настоящ адрес извън страната за живеещите там. По простата причина, че днес това се прави само с физическо присъствие в дипломатическо и консулско представителство или в общината по постоянен адрес в страната, в България. Това трябва да може да става дистанционно по интернет. От друга страна, създаването, декларирането на настоящ адрес от българските граждани, било то в страната и извън страната, трябва да има и някаква полза за съответния гражданин. Днес института на настоящия адрес малко се използва. Бихме могли, например, да обвържем декларирането на настоящ адрес като насърчително с таксите по издаване на лични документи. За българските граждани извън страната в момента съществуват наценки от 100% спрямо цената на услугата в страната.
За да насърчим декларирането на адекватен настоящ адрес извън страната, например, тези надценки биха могли да бъдат премахнати за тези, които са го направили. Ето как чрез насърчаване и мерки по облекчаване на техническото деклариране на настоящ адрес, ние можем постепенно за няколко години да постигнем една адекватност на данните за настоящ адрес за българските граждани извън страната, които данни да бъдат използвани най-напред за сформиране на избирателни секции извън страната. След което, знаете, в момента на първо четене бяха приети промени в изборния кодекс, създаващи избирателен район чужбина, т.е. за да имаме един пълноценен избирателен район чужбина, трябва да имаме и адекватни избирателни списъци. А страничен положителен ефект от тези мерки, които аз в подробности съм изложил в писмен доклад, на който бих изпратил на всеки, който има желание по имейл, т.е. страничен положителен ефект от прилаганите мерки ще е получаването на една по-пълна и адекватна картина на броя и географското разпределение на българските граждани извън страната, каквато днес няма. Благодаря за вашето внимание. Оставам на ваше разположение за допълнителни въпроси. Отново, не се колебайте да изпратите имейл до Обществения съвет или до моя имейл адрес, за да ви изпратя моят доклад в пълен вид със съответните числени данни и подробности относно предлаганото решение за създаване на постоянни избирателни списъци извън страната, което да реши и въпроса с така наречените фантоми в избирателните списъци в страната. Благодаря отново за вашето внимание. Извинявам се за прехвърленото време и благодаря на всички участници в кръглата маса за коментарите, които ще получа дистанционно в последствие. Довиждане и приятно завършване на кръглата маса.